Ами хора, добре дошли на автостанция Кео Милев. Наряда отново ме доведе тук, вчера бях до Дружба, днеска ще съм тука. Нали ще заслужава усилието да се пробвам за него. Настройките са оправени. Супер. Няма да пресичам на червено, макар че няма коли. Днес ще говоря тихичо, защото ме дрази гърлото, за съжаление, но сезонът е такъв. По-добре ме дрази гърлото, отколкото съм... Да ме хване кремата, защото обикновено, ако настина, ще се случи това. Целта ми тук е 20-60. Шеста кола по 5, в 7.00 тръгва тук от автостанцията, а в момента, колко е в момента, близо толкова, 6.55, току-що следващ ход, 41.03, 41.04, в 16.19 беше на метростанция Ополченска, но имаше и така около 5 минути почивка, така че малко се забавихме, но не смятам, че беше някакъв особен проблем. Няма да направя своя снимки, това е ясно. Целта ми е да завърша операцията с гоненето по наряд, макар че 20.48 днес не е тук, вчера не съм погонил. Вчера беше по 150, ако не се лъжа, се отказах от него. И сега се взема с по-далечната децидента, с Гелминов, с 20.60, вчера пак беше тук и беше по тройка. Обаче, после реших да погледна дружевския наряд и видях, че, айде де, стофарите са активирани, а мен не ми светва. О, я стига. Няма да го чакам без край. Според мен нещо програмата се е развалила и затова не ми пуска. Не е студено, но не е супер приятно, особено на мене. Обръзвам вече това недоспиване. Гадно е да се става в 5 часа, макар че специално днес няма много причини да се оплаквам. Дай си към 11 и малко. Което беше супер на фона на предните дни, когато апдейта беше по-голям вчера. Направих 159 снимки, изтрих, 60 снимки останах. Не исках слушай се. Имаше много големи серии, защото нали, тъмно, за да се подсигуря с долепен затвор. Но после, по-голямата част от тия снимки отидоха, останаха само 60. 159 изтрих. Така че тази седмица няма да ми е най-силната седмица, но не ми беше и това целта. И като цяло, вече съм се отказал да гоня и много бройки. Ако се получи номера с 100 снимки, получи се. Ако не се получи, здраве да е. Важно е да си добавя нещата, които ми трябват за първо за снимане тази година. 2048 ще остане след 2060. Не от другото седмица ще го действам някакси. Земене ми е финиширано, Дружба ми е финиширана с изключение на 34.10. 34.10, между другото аз на 15 ноември си го четох, че не съм го снимал от... септември месец миналата година. Викам, това нещо е дълговременно спрям. Погледнах в наряда, пише текущ ремонт. Викам, ясно. И записах във форума. А точно иронично, някакси иронично, на следващия ден на 16-ти се появи писан персонално, ноша персонално. От тогава насам няколко пъти беше писан ноша персонално, но никога не е бил писан на линия. Това е BMC Просити, едно от тези, които ми останаха за първо заснемане тази година. Последния автобус на гараж Дружба. От тези, които се движат в момента. Като си имам преди 4652 спрям за турбокомпресор. И най-вероятно няма да се върна до края на годината, но все пак ще ги следя от последния възможен момент до декември месец, да видим дали ще се получи номер или няма да се получи. И с 3-4 тест и с 3652. Земене казах, че съм го финиширал. Трамваите никакви проблеми, тролейте никакви проблеми, тях още е в първата половина на годината, както се казва. Ме така ги разкарах. В общи линии само това. 20-60, 20-48. И 3-4-10 и 36-52. Вчера между другото 3-4-10 е бил изкаран. За известно време е бил изкаран по 305. Не е бил резерва. Просто е бил свободен и са го взели в гаража, не са имали под ръка изкаран съчетен автобус. Което е нелепо, разбира се, но в случай не коментирам това. Коментирам, че 3610 е бил изкаран по 305. Писа се във форума.
Явно, че вече му и от доверие, щом се допуснали да бъде изкаран точно той по 35. Имат на доверие, че е оправен и най-вероятно много скоро трябва да се очаква наистина редовна възстановена линия. Това е първа кола по 5, която идва от там. Шеста кола идва срещу мен. Това е първа кола. Тя е 27-21. Тук няма да мога да го стигам, никакъв шанс. Силно се надявам да мога да го дочакам. Преди съм по принцип редовна линия. А това е 26, което и поне това би трябвало да бъде според наряда. Нямам видимост в момента да видя инвентария номер. Със сигурност ще направя всичко възможно да го снимам. Да, то е 2060. Моглавата е ужасна. Абсолютно ужасна. Смърди на всичко най-гадно. Ще ти с 18. Трябва да пръска на червено, ако искам да имам някакви шансове за него. Вече няма да имам никакви шансове, следи 41. А може да се опъра към него, ама... Как ти да е, все тая. Няма значение. Не съм дошъл за проекти, нито един от тях не ми е успешен, макар че не ми е приятно да изпускам потенциални кадри, но някакъв път се случва. Няма как. Добре, 20-60 го хванах. Ще остана тук до 25 и половина. След това си взимам следващата 20-ка към Гео Милев. Влога ще бъде кратичък, но не е необходимо да бъде дълъг. Целта ми беше преди всичко 20-60, някой от БНЦ-та да ги хвана. Ще се осъществи. Вече се осъществи с 20-60. Най-следно го имам от септември или ако не се виждаш още от август. Миналата година със сигурност беше лятото на края на лятото от 2022 година. Така че повече от една година. Прекрасно. Че си го хванах отново. Дали е бил дълговременно спирано движение или просто не съм могъл да го хвана, защото е далеч от мен тук на Гео Милев. Не знам. А БМЦ-тата BLD 220 SLF са по наряд са първа, втора и трета кола по 5 днес. Вече ги пишат по наряд. Това е тема, която ще разискам по-надълго и по-нашироко в месечни обзор за ноември. За сега мисля, че няма смисъл много да ви коментирам въпроса. Проблеми са, много проблеми са и от Тонгите ZK6126 HGA и BMZ-та Pro City. Агрегатите им са ненадежни, дават много проблеми. Ако трябва да обобща, трябва да дам обобщение каква е причината за тези проблеми, причината е, че са с Евро 6 екологичен стандарт. А както знаем, както добре сте запознати, ако се интересувате от автомобили, това помпане на екологичния стандарт, което се наблюдава в днешно време, е резултат от изтискване до максимум на капацитета на двигателя с вътрешно горене. А когато един агрегат се експлоатира на максимум, се сещате, че проблемите, които могат да възникнат, са много и инженерните грешки, които биха били с тежки последици, са много повече. Но не възнамерявам да засявам тази тема дълбоко сега, така или иначе не съм в топ форма. Ще го оставя за другата седмица, за 30 ноември или 1 октомври, зависи от как дойдете. Хубаво, че 30. Да, първи ще, защото първи е петък. Няма да си правя труда да записвам в четвъртък. Ще записвам в петък вечер там целта, но бих искал в петък, в такъв случай, при такава ситуация, да си дам малко повече сън другата седмица.
единици и шестица, 20-те са редовни и ще се получи едно така 40-ти на снимки, скромничко, но просто пътя е много дълъг. Пътя е много дълъг, ако тръгнеш тук с трамвай. До тук с трамвай. И това е проблем. Това е 85. Фокусираха ли се? Фокусираха се. Небето малко по малко се развиделява. Това е добре, но въздухът е ужасен. Мъгла, мъгла, лека мъгла, смок. Безобразно е положението. Предстои най-мръсния и най-противния период от годината за София. Зимът. Мъглата, мръсотията. Голите дървета. Една тройка от гараж. Колкото и странно да изглежда, Геомиров не е далеч като дестинация за гараж Малашевци. Изкарат си автобусите по Васил Кънчев, излизат на площад Пирдоп на Ботевградско шосе, минават през надес по Дуене, завиват с пътя, по пътя на 72. После по пътя на 11 и така се, така идват насам. Като се замисля, май много чисто ще си хвани Малашевските, като довърша с 2048, защото не се сещам за нещо тяхно, което се е движило тази година, което не съм успял да заснемам. Да заснема. 2744 всъщност, да. БМЧ-то бе 220SF, което беше ремонтирано януари месец, след това беше изкарал пребудителите за кратко на линия, след това даде нов дефект и на бърза ръка го бракувах. Само него. Всичко останало е топ. Няма Ютонги, няма БМЦ-та, Манове, Мерцедеси, О-335 Connector G, всичко техно е заснето. Но вземем ми най-голямото постижение тази година. Изключително чисто и изключително ясни са нещата там, макар че 11.22 ми трябва спешно да взема. Не само защото е с рекламата на Kaufland, с която не съм вземал, защото при това беше дълго време спрян. От края на април месец, а последната ми снимка от 28 април него е задна. Но ще се върна към него, когато си довърши с 2048. И непрекъснато ще седа за 3410 и за това. За 3652. Дали ще бъдат възстановени до края на годината на линия. Сега, за 3652 малко ме съмнявам, но за 3410 съм почти сигурен, че рано или късно много скоро ще бъде възстановен долу на линия с пътници и ще трябва да гоня да го заснема. И така. Това е положението. Още нямам декември месец, аз вече финиширам годината. Ама то пък каква година беше? Тая година беше феноменална просто. По всички параметри. Всички модели возила съм си ги изправил в бройките снимки. Всички модели возила. Хайде да кажете, че годишната база е изпреварена. Та годишната база е изпреварена, но всички модели возила съм си ги изпреварил. Така че максимализирал съм постижението. От всякъде. Еди самолет излита. И следващата тройка. Следващата. Това е първата тройка. Аз друга тройка тук не съм снимал. Снимах петицата и единицата. Това е първата тройка, която ще снимам. Да видим как се получи. Това е много хубаво, когато небето е така лекичко се развидели. Много благоприятно за прилични кадри на място, което фоновото осветление е лошо. А тук определено е така.
4106 или 4108, 4108 и 4110. С еднакви инвентарни номера са. Еднакви стикерни инвентарни номера. Е. Да, червено е, знам, не го правите като мен, аз го правя по специфична причина. Не. Схемата се провали заради настрещния трамвай. Вижте 4108 и 4110 как яко ускори. Нататък по Шипченски проход движението става кофти. Тук в тази отсечка от тук от автостанцията до Националното танцево училище е добре. Нататък вече почват паркираните коли в дясно обратните завои. Има една лека крива там при първо районно. И там се кара по-бавно, тук се кара бързо. А па тук надолу към спускането към спортен клуб ЦСКА се кара още по-бързо. Я да видим сега The Final Frontier. Аз още си слушам Iron Maiden. Няма да слушам, аз вече се прибирам с баща ми с колата. Вече не слушам. Трябва да видя часа. А, 7:12, имам още много време. Добре съм. Единството, което не е добре, че дишам ужасно мръсен въздух. Много съм близо до кръстовището, много съм близо до ауспусите на колите, ужасно е. Изгарям нетърпение да мине днешния ден, петък, и да си взема почивката събота и неделя, да се наспя 8 часа. И другата седмица вече се върна на стандартен режим, без снимане, дай се ставаме в 5 часа, защото това е много изключително, наистина. Не, че 5:30 е... Колко, кой знае колко по-приятливо звучи, но половин час е половин час, има значение. А и Източна София вече изчерпах. Бях в Дружба, бях на Цариградско, бях на всички възможни места, където можах да бъда. Можеше да бъда. Мисля си за обръщалото на Гено Милев. Колежката, дето седи на бюрото до мене. Беше споменал, беше ми правил въпроса да ви го знам. Знам го, разбира се. Автостанция Гено Милев. Може да се каже, че това трамвайно обръщало тук е парк обръщалото. не за друго, защото е много голямо. Има много голям остров по страната, който е като мини паркче. Я да видим сега, 2064. Последните две са размазани, има, то беше ясно, че ще стане така. Не, предпоследната не е толкова, но последната е доста зле. Не, ще изтрия, тя не си струва. 123-5015. Естествено, ще дойде тук и 5015 ще чука по 123. Каква изненада, нали? 5015 по 123. Не знам по каква причина го държат само единствено по 123. Настояване на титулярите ли му е и нещо друго, не знам. Ще видя как си организирам нещата в началото на 2024, тогава ще е интересно. Трябва по минимум две акции да си правя Далечен изток с останане в 5 часа в преседните. За да мога да се справям с линиите, които са тук, с линиите, които са по Цариградско шосе, линиите, които са около 7 км, определено има такива линии, които в центъра не са ми достъпни. Това ще ми е единствения шанс, ако не си го възползвам, няма как да хвана цели подвижен състав и през 2024 година, както го направи през тази. А, това е... Познато лице, тази снимка не става. Познато лице е титуляр на 1604. Същият шофьор, който караше през 2014 и 2015 година, те стоя електрически хайгер от същия модел, 1701 на черият бъс. Той
Той по принцип си го кара 16.04, реално днеска са го писали тук с 5015. ВМЦ-то го снимах, макар че не можах да го снимам само, с 5015 го снима. Пак е нещо. Искам тази 20-ка да я снимам. 20-ти изпускам до сега и ми е тъпо, макар че нямам нищо спешно от тях да търся. Даже си мислях по едно време, защо да не се откаже от Геомирев да отиде на Цариградско шосе, примерно и на 4 км някъде. Но не е добра идея, 27-26. Ще го хвана. Не беше добра идея, защото тук ми е по-сигурна позицията. Затова се отказах от тази идея, да търся 26 на друго място. Единственото изложено място беше тук. Зелено. ПМЦ-тата BLD 220 SF се пишат по наряд тук по 3 или по 5, по 1 по-скоро, не по 3. По 1 или по 5. По простата причина, че поради факта, че 82 и 23, които се направиха електрически автобус, електроавтобус и линии с мини-бусите Хагер, те се гледат още изкъсо и мал шефци не смеят да да се експериментират, да пращат там, да добавят там дизелови автобус. А в същото време мини-бусите са недостатъчни за пиковите, за пиковите натоварвания. Много се тъпчат. Трябват им нормално размерни автобуси. Затова взимат от 309 нормално размерни електрически автобуси Yutong K12 LF и ги пращат по пиковите коли по 82 и 23. А по 309 ги замества с дизелови Yutongи. Защо по 309 не пишат BMC-тата, а Ютонгите, а БМЦ-тата ги пишат само тук, не знам каква е причината за това. Но във всеки случай това е разстановката. Ютонгите 12 LF, за които се взимат от 309 за пиковите коли по 23.82, се заместват с Ютонги ZK6126 HGA. Тези Ютонги ZK6126 HGA се взимат на практика от тук, а тук се заместват с БМЦ-та BLD 220 SLF. Много скачена схема. И така доста скандално отношение се проявява в любителската общност към БМЦ-тата тук по геомирските линии, защото геомирските линии взимат на Цариградско шосе, защото са така линии, които всички гледат и всички следят. Зарезка от 82, която е люниска, така доста периферна линия. Не е много неаследателна, но реалността беше, че при да изкарат хагерите, мини-бусите, април тази година, по 82 се движиха, преди всичко BMC BLD 220 SLF. Трафикът е много и няма да стане за този 20. След това ги засече и се дофара. Да. 41-11, 41-16. Айде, Елдорадо! Една от любимите ми песни на Iron Maiden. На Стив Харис баса, уникалния бас, уникалния стил на звучение на баса на Стив Харис. Опитваше се да ги изпревари от дясно, обаче сега се принуди да пропусне цялата колона. Нищо да е, той вече беше в кръстовището. Шеждаме много по-дълго, отколкото да беше там. Вижте колко много коли останаха на червено. И си 30 беше със страната на нарушение, но пък беше етичен. Отдаден предимството, на което те си имаха правото.
така, така ще завършим днеска тази седмица. Заспавам, ми е тъпо, ми е... Тая седмица беше невероятна скука в работа, ама невероятна скука. Аз направо нямах никаква работа. Адски тъпо и адски гадно. Затова се чувствам потиснат днес, но... Надявам се нещата да се променят другата седмица. И поне ако продължат да се явяват по този начин, това да си намеря някаква дейност, с която да се пренасям в някаква собствена своя реалност и да си убивам скуката по този начин. Вече ми е любимо, като бях студент, някой път, като има късни, по-късни лекции, да дойде от тук до 20 и да се прибира с 20. Вместо по стандартния маршрут с тролей или автобус до Орлов мост и след това с метро по Цариградско шосе. Пътуването с 20 е много приятно през Бургас и Дряково на ускорителния участък. Остайте това, ама страшно е приятно е да гледате как вие се движите бързо с трамвая, също време трафика стои там и се реди на колони по стофарите и се влачи с 20, 30, 40, когато трамвая там може да се движи с 60. Пара ми излиза от устата, не е готино така, ама... Сезона си казва думата. Към момента сме в затиши, няма трафик от нито една от страните. Няма 20, няма 23, няма и автобуси за Кокаляне и Гел и Панчарело. До година трябва да се пусна на едно пътуване с някои от тия линии. Да пътувам пълни въобще, да се разходя до Кокаляне. Тройката е много адмирирана линия в фен общността. Тя ходи до най-далече. И как си зази вчера, мой познат, защото аз видях наряда, обаче най-напред ми казах, че първите три коли по 3, а не по 5 са BMW-та BMW 220 SLF, преди да го погледна отново и да се уверя, че не са по 3, а са по 5. И той ми каза, неговата реакция беше, всъщност това провокира да отворя отново наряда да прегледам втори път. Неговата реакция беше, че тройката ходи много далече и да ги пуснат тия скапани автобуси там. Надали. И може би истина. Може би е прав. Колко е часа? 25. Добре, ми следващата 20-ка ще трябва да бъде моята, макар че аз обикновено по това време тръгвам, когато тръгвам с 20, когато съм тръгвам и да в 75-та, като тръгвам от депо и съм тръгвам в 7.33. Така че имам още малко време, ама много-долу не знам какво ще хвана тук. Хвана се в някаква точка на затише, която много си имаме трази и предположително да се разделя с снимането за днес тук, а с снимките, които вече имам, отколкото да разчитам на нещо, което може и да не се случи. А снимките, които имам, не са много, но задачата беше да се добавя 20-60 и си добавих 20-60. Потвърдих си 5015, втори път го снимах за годината, което беше прекрасно. Мисля, че само в един единствен ден го бях снимал времето ми отпуска. Края на септември месец. А именно на 20 септември, когато дойдох тук до Гео Милев. Това е моят трамвай. 4103 и 4104 с тази, с който дойдох. Интересно ми дали ще имам шанс да го застема, защото в момента няма възможност да прескъм червено. Колоната е голяма и е с висока скорост. Не поемам тези рискове. Да, нямах шанс. Нищо, той не ми е спешен. Вчера го снимах на Петростанция Искърско шосе. Вчера го снимах на метростанция Искърско шосе. Станаха не лоши снимки вчера, 37.15 го добавих убедително.
приключих с BMW-та BD220SF в гараж Жужба. Макар че скоро в рамките на втората половина на годината не съм заснял 3700 и 3812. Тях ги заснех в началото на годината и след това не съм ги снимал. Повече от половин година ги нямам и така иначе скоро пак се наложи да ги гоня, когато започне годината отново. Ако имам шанс да отида пак до Дружба с удобен наряд, да са на линия, веднага бих се възползвал отново от тях. Си вземам следващото 20-ка. Тази единица отново ще се изхитри. Колоната за флента с левия завой е прекалено голяма. Е това. Село Кокаляне. Там... Има ли много кокали? Как мислите вие? Аз мисля, че има, щом се казва Кокаляне. Панчарево е най-големи по територия административен район на Столична община, но е най-малко по население. На фона на Люлин, който... е един сравнително малък, но много по-населен. Вече не е за ИСО 1600. Много е... тегава работата. А това е Pontiac Trans Am. С V8 Firebird Trans Am с бургаска регистрация. От края на 90-те години. Оставам на 1600, но ще дръпна малко скоростта. Целта е ясна. Не, не става тук за 20. И пешеходният стофър тук е много тегав. Но не ми трябва. Тази съм си сигурал два пъти вчера, не искам се. При това вторник, като бях на крака, като ставах в 4.5, за да гоня 70-61 по 12. Владимир Вазов и Станислав Доспески. Е, тази шестица да мине и си отивам на спирката да се чакам 20, приключвам влога и ще видя каква фото история ще ви разкажа за понеделник. Не беше нужда с тази по-висока скорост да долепям бутона за затвора, но все пак реших да го направя, да се подсигуря. Оф, защо смърди така отвратително? Проклети таспуси на колите. Ужасно е. Не, BMW-то BD220 SF, супер. Аз тук би трябвало да мога да хвана и третото. Би трябвало да мога да хвана и третото BMW. 27-20 много хванах, макар се загатва зад това. Зад Ютонга, нали беше тук зад един Ютонг. 27-26 го хванах, сега се го хвана пак. Но всеки момент очаквам да дойде третото БМЦ към спортен клуб ЦСКА. Да, правилно, въпросът е да си осигуря позицията, така че да го хвана.
Много трафик през него, много трафик през него, няма да стане. Ако има пешеходци, но няма такива. Но колите са предимно в неговата лента, макар че той е втори кола в лентата. Обратно, колите са предимно в лентата за направо. БМЦ-то отново по стандартната процедура с байпас на лентата с левия завой. Той лев завой е ужасен. Ужасен е наистина. Огромни задръствания от огромни колони. Е, чак там до входа на автостанцията, чак до там стигат. Връщам скоростта на към 100 и давам ISO 800. Правя тази последна снимка и отивам да си чакам 20. 27.36 се получи. Хвана ги и трите. Регистрационни номер на 27-26-33-90. Снимки, с които завърших от този месец. Оф, схванах се. Достатъчно студено, за да се схванеш. Се махам от тази спръдня. Хора, това ще бъде за днес. Беше ми много приятно, ще се видяхме. Не знам, опътних си или си влога с достатъчно пътно и достатъчно интензивно съдържание. Това ще кажете вие, надявам се, че ви хареса. Аз стоим да се хвана тази 20-ка, която идва. Надявам се да успея, защото ми е червено и защото е кофти. На вас ви казвам чао, благодаря ви за вниманието. Ще си имаме в фотоисториите в понеделник и във вторник с влога за понеделник следващата седмица. Благодаря ви и до нови срещи!